Ти заслужаваш грижа за себе си. В забързаното ежедневие често забравяме най-важния човек – себе си. Стресът и умората ни коварно поглъщат, лишавайки ни радост по малките неща. Пренебрегнатата грижа за себе си води до изтощение, намален имунитет и загуба на вдъхновение. Но в сърцето на хаоса се крие силата за промяна. Чрез малки, осъзнати стъпки можем да върнем баланса в живота си. Представете си спокоен сън, аромат на здравословно хранене, кратки моменти на медитация. Слънчевата светлина, приятните усмивки и топлината на близките ни възстановяват енергията ни и съживяват духа. Здравословните навици са ключът към добро тяло и ум. Имате силата да промените начина си на живот. Всеки добре поспав нощ, балансирана закуска, 5 минути движение или кратко разходка с приятели са инвестиция в себе си. Чрез осъзната грижа и поставяне на граници можем да се предпазим от прегаряне. Водата, свежото усещане от хидратацията, заздравява клетките ни и засилва концентрацията през деня. Посветете момент за себе си, напишете мислите си в дневник, изразете благодарност и се насладете на всеки миг. Социалните връзки подобряват душевната ни хармония и вдъхновяват за нови начала. Прегръдките и споделените моменти ни събират и дават сила, дори когато животът е изпълнен с предизвикателства. Нека всяка малка грижа за себе си бъде сигнал за ново начало и вдъхновение за по-светло бъдеще за сега. Днес е денят, когато решаваме, че грижата за себе си не е лукс, а необходимост. Всеки малък избор оформя нашето здраве и емоционално благополучие. Преобразете стреса във вдъхновение и наслада. Започнете сега, отделете няколко минути за себе си и почувствайте разликата. Вашето благополучие започва с първата стъпка